Привет от мен, Лора Найденова. И от мен Стоян Семенски, вие гледате Бон Апети. Да не забравите днес да си легнете рано, защото утре трябва да станете преди първи петли, да отидете на някоя зелена ливада и да се окъпете в утрешната роса. За да сте здрави. Ти сериозно ли? Да. Едва ли призива ти ще привлече много последователи, но както и да е. Важно е, че днес ще ви покажем поредната идея за празнично агнешко. Ще правим плешка. Ще я пълним. Много пъти сме ви казвали, че тази част от агнето може да се напълни, но за първи път ще ви покажем как. Ще е с малко по-ориенталски аромати и става много вкусна. Доколкото знам, на Гергьов ден не се пълни агне, а просто се пече. Но няма да смени, ако направим нещо традиционно. Затова ще напълним плешка. И салата ще има. Много зелена, с грах и спанак. Ще е свежа, защото ще сложим лимон и джоджен. Ще и прибавим и орехи. А за десерта да кажем нещо? Да, десерта, целувки. Какво да кажем повече за тях? Въздушни и много сладки. Чудесно си вървят с кафе. Започваме с целувките, а те ще бъдат специални, с шоколад. Всеки знае, който е правил вкъщи целувки, разбира се, че домашните са много по-вкусни от купешките. Така е с повечето неща, няма как. Днешните ще са въздушни, сладки, красиви. Може да украсите с тях някаква торта или крем, или просто да ги поднесете към следобедното кафе. Да, след обилния обяд всеки има нужда от чаш хубаво кафе с няколко целувки. Е, добре звучи. Така. Ти какво правиш? Белтъците виждам вече. Основната част. Белтъците. Те трябва да са на стайна температура. Ще ги разбия с щипка сол и след това към тях ще добавя захарта. Аз отивам да взема течния шоколад. Един буркан ще стигне, нали? Да, да, да. Даже ще ни е много. Половината ще ни стигне. Добре. Трябва леко да го загрея в микровълновата, за да можем по-лесно да го смесим с белтъците, които ще бъдат много добре разбити от Стоян. Каза ли за стайната температура? Да, казах стайната температура, щипката сол и захарта. Това общо взето е принципа за приготвянето на целувки. Първо се разбива белтъците с щипка сол, след това се добавя захарта и се разбива. Колкото повече захар, толкова по-твърди ще станат целувките, след като се изпекат. Да. Отмервам шоколада, знаете, в сладкарството всеки грам е важен и кантара е пръв помощник. Знаеш ли къде съм ял най-хубавите целувки? Кажи, Панагюрище? Не точно. Войчо ти ги е правил. Да, но не от Панагюрище, пак не ме слушаш когато говоря. От Пещера. Прави ги страхотни. Пещера, разбира се, как можах да объркам? Ле-ле-ле-ле-ле-ле, виновна. Виновна съм. В този случай да. Какво иска да кажа, не го разбирам. Добре, така, щипка сол и включвам миксер. Разбивате докато захарта се разтвори. Как да разберете дали сте разбивали достатъчно дълго? Взимате част от сместа между пръстите, потривате и ако не усетите никакви абразивни частици, значи всичко е окей. Това е най-лесният начин за проверка. За да са още по-апетитни целувките, след като разпределим сместа в двете предварително подготвени тави, ще я поръсим с лешници. Тези са сурови, не белени, ще ги накълцам. По-наедричко. Сипвам шоколада. Значи и трябва разбъркам. Да побързам. Разпределяме бързо сместа в двата поша, които сме подготвили и оформяме целувките. Тук трябва да сме бързи. Колкото по-дълго време захарта е в контакт с водата от бълтъка, толкова по-голяма е вероятността да се получи сироп, той да се отдели и при печене целувките да се залепят на дъното на съда. Прехвърляме сместа, оформяме целувките, поръсваме с лешници и ги печем. Слагаме тавите във фурната. Да,
не точно печене, а по-скоро сушене, защото температурата трябва да е ниска. Кафе, макар и студено, и... леки, хрупкави, с аромат на шоколада. Лешниците ги правят още по-приятни. Ако искате, може да ги слепите с някакъв крем 2x2, но и така да ги оставите, няма да сбъркате. Виж как точно ги направим. Белтъците се разбиват на пяна със солта. Сипват се захарта и продължава да се разбива, докато се получи твърд сняг и захарта се разтвори напълно. Течният шоколад се загрява в микровълнова фурна и много внимателно се прибавя към белтъчната смес. Шоколада не трябва да е горещ, за да не спаднат белтъците. С помощта на пош от сместа се оформят целувки и се разпределят в две тави, застлани с пергаментова хартия. Поръсват се с накълцаните лешници и се пекат около 1 час и 15 минути в загрята на 140 градуса фурна. Салатата в днешното меню е гарнитура към агнешкото. Ще бъде необикновена. Спанак и грах, овкусени с песто от Джорджино. Нямам търпение. Спанака е от най-крехки възможен. Бейби, вижте тези листенца. Толкова са нежни. Идеални за салата и гарнитури. Тук в тенджерката има вода и морска сол. Водата все още не е завряла. Когато това се случи, ще сложа вътре и граха. Той беше замразен, оставили сме го на стайна температура и ще го сложа вътре съвсем лекичко, за 2-3 минути да се бланшира. След това го охлаждам, защото в салатата той ни е нужен студен. Естествено. Знаете, че граха си подхожда с аромата на ментата. Е, ние тук няма да използваме мента, а Джорджино, но нейният аромат е сходен. Така че сложете Джорджино, не мента. Освен това, Джорджино подхожда на спанака. Орехите, които използваме, са предварително изпечени на 180 градуса за около 8 минути. Вече са охладени и ги накълцвам. Не е много наситно, за да може парченцата да се усещат в салатата и да са, както обичаме да казваме, хрупкавия елемент. Хубаво е да има такъв елемент всяка една салата според мен. Понякога той идва от зеленчуците, друг път това са кротоните, може да е чипс от сирене или хрупкав бекон. В хаванчето вече имам листа Джорджино, добавих морска сол за абразив и сега чесъна тази седмица от другата страна. Една скелетка слагам и след това стривам, докато се получи паста. Тази салата, макар и гарнитура, ще е доста пищна. Освен орехите и пестото, ще сложим и пармезан, който може да настържим, но може и да оформим с белачка. Сега ще ви покажа как точно. Ето го парчето. Взимам белачката и оформям тънки люспи. Много са красиви, особено за салати. Съвсем лекичко, важно е да са тънки. Добре. Грах е готов. Ти също, нали? Да. Не съм се сготвил. И по-добре. Сок от лимон. Готов за действие, семейски. Добре ме разбра. Така. И зехтин. След това сол и черен пипер. Това ще има в пестото. Което всъщност е сос. Дресинг в случая. Ще окуси чудесно. Зехтина. А, ето го. Там си е, на място. Ще окуси чудесно салата, да, тук. И сме готови, нали? Да. Ето сол. Макар, че сложих малко в началото, имаше нужда от още една щипка. И черния пипер. Финално разбъркване. И след това вкусяваме салат. Поднасяме с натрошените орехи и пармезана.
изглежда много добре. И е страшно вкусна. И как ухае? На свежест, на пролет. Орехи. И пармезан. Да. Страхотна сезонна салата. Вижте как точно я направихме. Пестото се приготвя, като листата джоджен се слагат в хаванче и се стриват на паста с щипка сол и чесъна. Прибавят се ядките и отново се стрива. Наливат се лимоновия сок и зехтина, овкусява се с сол и черен пипер и се разбърква. Граха се размразява и се бланшира за 3-4 минути. След това се шокира с ледено студена вода. Отсежда се добре, смесва се с панака, пестото и зехтина и се разбърква. Сервира се с наситнени орехи и люспи от пармезан. Последната рецепта за днес е за агнешко месо. Поредната идея за гьогьозенската трапеза. Ще напълним плешка, но... Вече сме правили пълнена плешка. Тази ще е оформена като руло. Обезкостена. Да. Знаете, че месото от плешката е шарено. Има и мазнинка, и по-крепко месо, и такова с повече съединителна тъкан. Точно за това я харесваме. Ще направим подправка, с която ще овкусим плънката. Тя ще е с ориенталски привкус. Да, общо казвам, правим бахарат. Да. Рецепта за този микс от подправки може да откриете в нашия сайт. Само че заменяме бахара с кардамон. Да, защото който има свеж. Точно така. И много подхожда на агнешкото месо. Червен пипер, кориандър, карамфил, канела, индийско орехче, кимион, черен пипер, кардамон. Мисля, че това бяха. Да, стрит. Предварително в хаванче. Със сигурност няма да използваме цялата подправка, която подготвяме. Ще си имаме и за друг път. Точно така. Все пак, все още е пролет. Агнешко ще готвим, ще готвим, ще готвим. Ще напълним плешката с булгур. Не с рис. Макар че се сури става, няма проблем. Е, разбира се. Как, какво остана да сложа? Индийското орехче и черния пипер. Кардамона го сложа, нали? Да, вътре. Малко чесън. Ще накълцам, ще нарежа лук, запържам ги в масло и това са първите стъпки за плънката. Докато Стоян прави подправката и обезкостява месото. Ще ви покажа как. Не е никак сложно. Добре, супер. Страхотия. Взимай. Ето да слагам. Тя ми трябва след малко. След като зеленчуците са се запържили, ще сложим в плънката и ядки, за да хрупат. Просто ще е едно вълшебство. Това, което може да откриете на пазара като агнешка плешка, всъщност е агнешка плешка с ребрата. Та ще ви покажа как да отделите костите и от тях да направите бульон. По-рядко може да откриете и само плешка, без ребра. Там обезкостяването е по-лесно. Тук е малко по-голяма за игравката, но парчето, което ще получим накрая, е с по-големи размери. Което означава, че рулото ще бъде по-добре оформено. Отстранявам първо джуланчето. Започвам от тази страна. Правя прорез, с малко нещо ми е по-удобно, близо до ребрата. И нататък. Докато получа джоб. Ето виж, ако не искате да приготвите руло, просто направете прореза до тук и напълнете отвора с плънката. Също става. Да, така е малко по-лесно, но ефектният външен вид ще бъде позагубен леко. Масло. Крайно време е да го сложа в съда за готвене. След като маслото се нагрее достатъчно, пускам вътре и лука, и чесъна. Леко да се затоплят, ще накълсам бадемите, слагам и тях. След това булгура, наливам вода. Само да ви покажа тук какво съм направил. Отделил съм ребрата. Ето. От тази страна е лопатката. С пръст може да усетите къде е коста, където стърчи. Най-лесно с нож. От тук да започнете да обезкостяват, но така няма да получите хубаво цяло парче месо. Затова от тази страна. Малко по-пипкаво е, но пак става. Усещате с пръсти къде е коста и прокарвате ножа по нея.
Сега вече видяхте как вкъщи сами да си обезкостите агнешка плешка. Сол и пепер. А сега ще видите как да я напълните. С булгур и бадем. Да. Слагам от подправката. Добре. Разбърквам, за да може ароматите да се смесят. Когато подправката леко се загрее, става с по-интензивен вкус. Но не трябва да я загрявате прекалено дълго и то на силен огън, за да не изгори. Сипвам булгура. Той е от едрия, който задължително трябва да бъде сварен предварително, защото иначе ще е твърд. Наливам вода и ще изчакам малко сол и пепер. Щом течността се абсорбира, ще оставим леко пункта да се охлади и след това завиваме рулото. Бульона се вари, тенджерата, в която ще готвим, вече е загрята. Наливам малко зехтин и запържвам месото от всички страни до златисто. След това го изваждам и в същия съд ще запържим морков и целен, нарязани на едро. Това са ароматни зеленчуци, които ще вкусят много приятно месото. Връщаме рулото вътре, наливаме вода, похупваме и тенджерата влиза във фурната, която е предварително загрята на 170 градуса без вентилатор. Ще готвим около 3 часа, поне. След 3 часа в фурната, месото се е сготвило идеално. Оле-ле! Вижте го само как изглежда. Истинска звезда. И е такова, особено в нашето меню. За да е едно ястие завършено, поне според мен, към него трябва да има някакъв сос и е желателно и гарнитура да му предложим. Гарнитура вече сме приготвили. Да. Затова остава соса, който ще е от семпъл по семпъл. Скилитка чесън, слагам малко сол към нея, смачкам я на паста с ножа, смесвам я с наситнена мента, ето е и нея, и кисело мляко. Това е ни повече, ни по-малко. За да остане стегнато рулото, намотахме малко повече конец, но това не е болка за умиране. Сега ще отдържа едно хубаво парче. Знаеш ли, за мен е по-сложно не обезкостяването на месото, ами завързването му. Не ме бива с иглата и конеца. Или дори само с конеца, както е в случая. Искам да забележите нещо. Пунката е предостатъчно. Завършваме соса и сервираме с зранца нар. За повече свежест и за цвят, разбира се.
изглежда повече от добре. Ще го пробваме едва когато седнем, защото такова основно заслужава повече уважение. Вижте как точно го приготвихме. Кардамона се стрива в хаванче и се смесва с останалите подправки. Черния пипер, червения пипер, кимиона, кориандъра, карамфила, индийското орехче и канелата. Плънката се приготвя, като лука и чесъна се наситняват и се запържат в маслото. Добавят се накълцаните ядки и подправката. Сипва се булгура, наливат се около 300 мл вода и се овкусява с сол и черен пипер. След като течността се абсорбира, съда се дърпа от огъня. Агнешката плешка се обезкостява така, че да остане цяло парче и се овкусява с сол и черен пипер. Плънката се разпределя върху месото, което се навива на руло и се завързва с конец. Рулото се запържва в зехтин от всички страни до златисто. Изважда се и в същия съд се запържват нарязаните на едро морков и целин. Връща се рулото, наливат се около 300 мл вода, съда се похупва и ястието се пече в загрята на 170 градуса фурна до готовност, около 3 часа. Чесъна се стрива на паста и се смесва с киселото мляко и наситнената мента. Посолява се на вкус и се разбърква. Агнешкото се нарязва на парчета и се сервира с млечния сос и зърна нар. Чудо се дали да се нахвърлим на агнешкото и утре да почиваме или и днес и утре. По-внимателно, за да няма спиране. Добре. Това ще наблегна на салатата, защото е много вкусно. Така е. Много приятно се усещат зърнцата нар и соса с плънката и месото. Много аромати, но всичките вървят ръка за ръка. Баланс има, баланс. Не иска да казвам този път тази дума за това. Гледайте ни отново утре, знаете кога. Чао и бон апети. Бон апети.